Добро утро! Вие сте с Healthy Morning и с единствената здравна телевизия Code Health. Първата тема днес, вярвам, ще бъде интересна и полезна за много голяма част от нашите зрители. Това лято в Европейския съюз, в това число и България, се очаква да бъде забранено използването на 8 вида пластмасови изделия за еднократна употреба. Забраната ще е за изделия, направени изцяло или частично от пластмаса, такива, които са предназначени за еднократна употреба или за кратък период от време преди да бъдат изхвърлени. Как производителите ще заменят пластмасовите опаковки? Ще разговарям следващите минути с госпожа Анжела Христова, която е изпълнителен директор на BeBest, трендсетърът в опаковъчната индустрия в България, както и заместник-председател на Академията за опаковане у нас. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря! Много благодаря, че сте при нас. Изключително актуална тема, особено предвид това, че в началото на годината въпросът стана актуален заради морето от отпадъци в река Искър, в близост до Своге и не само такива случаи в последните години. В много водни басейни, включително и в Черно море, се изхвърлят тонове от пластмаса, тонове от отпадъци. Мислите ли, че това решение на база европейско законодателство на наднационално ниво ще бъде наистина решението за целият този проблем, което очакваме да влезе в сила от юли тази година? Решението за целият този проблем едва ли, но е една сериозна стъпка. Защото това е забрана на някои продукти от пластмаса, основно опаковки за еднократна употреба, които се явяват най-сериозните замърсители в Европа основно. Нека да се фокусираме основно върху Европа и върху нашите задачи в България. Как са определени тези продукти? Значи да повторим, това са пластмасовите клечки за уши, това са приборите за еднократна употреба от полистирол, това са всички експандирани тарелки, в които се слага месо от полистирол, това са чаши от полистирол за еднократна употреба и някои други, като мокрите кърпички, са също там в групата. Но сега да се фокусираме върху опаковките за еднократна употреба, които се явяват основния замърсител. И сега на 1 юни вече влиза забраната за тези продукти, които изброих. И съответно има доста неясноти, които хората така импровизирано си мислят това ли ще се спре, друго ли ще се спре, кое точно ще се спре, сега какво ще се случи. Юни или юли? Юли. Първи юли. Да, първи юли. И сега, това, което трябва да направим, за да помогнем на себе си най-напред и след това и на природата, разбира се, е да се постараем да заменим с възможно най-безвредните алтернативи на тези продукти, които ще се спрат. И в тази връзка, хората, които работят в тази индустрия и които имат отношение към тези продукти, е добре да се включат със своята експертиза, да дадат препоръки, да помогнат при смяната с съвети, за да може хората наистина да знаят защо тази смяна е наложителна, какво точно ще донесе тя за нас, конкретно за нашето семейство, за нашето здраве, за нашата природа и съответно аналозите и алтернативите, които се предложат, да са възможно най-функционални, така че по никакъв начин нашите консуматорски интереси да не бъдат засегнати. Ако промяната влиза в сила съвсем скоро, не трябва ли тези експерти вече да са се включили, този диалог да е проведен и решението да е взето? Ами тази промяна е във връзка с директива 904 от 2019 година. Но това, че много хора отлагат всичко в последната минута да се свърши, не е нещо ново, мисля. Винаги или по-често се случва така. Но много от европейските производители се готвят за този ден, производители на опаковки за еднократна употреба, се готвят за този ден от доста време. Искам да кажа, че веднага след приемането на директивата, много от тях започнаха да работят активно в тази посока. Бяха спрени производствата на полистиролни подложки, тарелки или както и да ги наричаме. Това са онези неща, в които си носим по плажа храната. Това са онези прибори, които сме свикнали да виждаме обикновено бели.
Това са приборите от пластмаса. Точно така. И съответно много от чашите също бяха трансформирани в по-малко вредящи на здравето и по-малко замърсяващи природата. Да, има вече такава трансформация, защото на доста места се предлагат картонени опаковки за храната за вкъщи, например. Точно. Картонени чаши, в които да си сипем кафето преди да се качим в колата. Точно така, и това от години тази тенденция. Просто нашите потребители са свикнали вече с... Най-напред свикнаха с картонените чаши. Но при генезиса на чашата от 100% пластмаса до 0% пластмаса, това си го представете във времето около 10 години. Защо? Защото първите картонени чаши бяха с ламинация от полиетилен. Ламинацията, това е едно тънко фолио пластмаса, обикновено полиетилен, с което чашите бяха ламинирани отвътре. Картонените чаши. Картонените. Каква е функцията на тая чаша? Тази чаша трябва да пренесе определена течност от едно място до друго място, след което да бъде изхвърлена. Какво се случва? Тъй като една пластмасова чаша, например от полистирол, от тези по-тънките, се разгражда в природата за около 65-75 години, хората, които знаят това, предложиха следния вариант. Носещата функция на чашата, т.е. тя да може да седи дълго време права, да бъде от картон, защото картона има това свойство. Но за да не може картона да бъде пропит от течността и съответно да се размекне, разкисне и разпадне по време на консумацията на напитката, отвътре се направи тази ламинация. И така, определен период от време, ние пиехме в картонени чаши с ламинация от полиетилен. Което означава, с други думи, че все пак има някакъв процент на... О, разбира се. Това е страхотна стъпка. Това беше като първата стъпка на Луната, да го кажа. По-малко вредно, но не съвсем така, безвредно. Така, защо? Какво остава вредното в тази чаша, която бяхме свикнали доскоро и ще продължим, може би, в определени места да се ползва? Когато налеем топла напитка в нея, се наблюдава така наречената миграция на мономери. От полимерите на пластмасата се отделят едни молекули, наречени мономери, които попадат, те се увличат от течността и попадат в течността, в случая течност, ще говорим за чаши, но го имплементирайте върху всяка друга опаковка, в която има, например, топла супа или нещо друго топло, или печени картофи, няма значение какво. И при консумацията на тази напитка, ние поемаме, нали, тези мономери. После ще говорим какво се случва с това. Да не се разводняваме сега, за да проследиме целия процес. Защо става това? Колкото и да е тънка стената на опаковката, на пластмасовото ламинирано покритие, това е възможно. При изследвания това е установено нееднозначно и поради тази причина иновативно настроените производители и екипи почнаха да мислят как всъщност да няма мономери. И изобщо тогава, да няма мономери. Изобщо да няма мономери, за да може, нали, ние да не бъдем, нашето здраве да не бъде подлагано на някакви негативни влияния. И тогава беше изобретена така наречена, това повече доста години назад във времето, така наречените биопластмаси, най-популярни от които е, всички са го чували, предполагам, PLA. Какво е PLA? Как изглежда? PLA изглежда ето така. Той изглежда като една обикновена пластмасова чаша. Той е стъклопрозрачен и съответно може да издържа до 40 градуса напитка. Т.е. това е за студени напитки. И това нещо е направено чрез полимеризацията на захарен сироп, който се извлича от захарна тръстика, от захарно цвекло, от царевична захар и така нататък. Аз лично съм виждала фрешове да се наливат в такива чаши, но дали е такава или е обикновена пластмасова чаша, може понеже, да се направи разлика. И понеже вие се интересувате от тези неща, както предполагам, че и повечето ваши зрители, когато човек се интересува от тези неща, трябва да проверява. Всеки уважаващ себе си производител задължително трябва да има маркировка на продукт. Когато видите цифра, например 7,
както е в нашия случай, това означава, че пластмасата, от която е направена, защото това е биопластмаса, пластмасата, от която е направена, практически е, може да е PLA. Допълнително се изписва PLA. Биопластмасата означава, само да уточним, че по-лесно се разгражда след това. Тя така е биокомпостируема. Значи биопластмасата, т.е. ние сме направили тази суровина не от нефт, а сме я направили от тези възобновяеми източници, за които преди малко казах. И този продукт е биокомпостируем. Т.е. не си представяйте, че това ще се хвърли в парка или в планината, и то ще се разгради от само себе си. Биокомпостируем означава, че трябва да има индустриален компостер, в който да се поддържа температура около 60-70 градуса и определена влажност, това да се размесва от време на време по механични пътища и съответно до 90 дни този продукт ще бъде... До 90 дни. До 90 дни. А не до 70 години. Точно така. Да. Което вече го прави изключително привлекателен. И сега, за да може, понеже с годините се установи на база на практиката, че този материал е изключително подходящ, реши се задачата как да може да бъде топла напитка сложена вътре, като се кристализира решетката. И може да се слага напитка до 90 градуса. Така че не могат да се носят и топли, и студени напитки. Точно така. Тоест, ние разширяваме, когато се открие един полезен продукт, екипите, които работят в тези насоки, с цел да внедрят тези ползи в реалния живот, защото това е смисъла на всяка иновация, с цел да разширят внедряването и съответно ползите, да се мултиплицират, те разработиха така наречения CPLA, който вече може да се сложи като покритие включително и на чаши и вече се правеше във времето назад и продължава да се прави и може да се сложи напитка до 90 градуса или храна топла също така. Какво представляват обаче тези чаши от картон, които вие ни носите и които всъщност са много природосъобразни? Ще ни кажете какви са техните предимства, преди да влезем, направихме кафе в едната, за да демонстрираме на зрителите, че те могат да понесат и топла напитка, и горещо кафе. Видимо да. И какво ме впечатли мен в това, защото ние се занимаваме с иновации в опаковането от много години. Това, което мен ме впечатли, е самата технология, по която са обработени дървесните влакна. Как всъщност е стабилизиран този картон? Той е стабилизиран като соковете на дървесината не са използвани за производство на други продукти, а са преработени по възможно най-щадящия начин, защото всяка преработка съответно знаете, че тя е енергоемка. Не си го представяме така, то просто слънцето изгрява и просто нали, нещо се случва. Това са сложни химични процеси, стремежа е да бъдат безвредни, но тук се използват соковете на самата дървесина, за да стабилизират по този начин влакната, че когато вашата колежка ми направи кафе от вашата машина, без да променяме температурата, аз предположих, че тази температура е около 63 градуса, съответно, до края на предаването, а и след това, вие ще имате възможност да се убедите, че чашата изпълнява своето предназначение на 100%, без съответно да има абсолютно никакъв теч. Може и в колата се взимат напитки take to go, може и в домашни условия да се правят, може на децата да се дават. Защо? Защото обикновено повечето родители дават на децата си някакви пластмасови чаши от страх да не изпуснат стъклото, да не го щупят и да не се наранят. В нашия случай тази чаша ще бъде един прекрасен заместител, още повече, че децата могат просто да я нарисуват както те желаят. И това има, нали, има и съответно и арт отношение. Така че тази чаша, това е иновативното, че тя няма никаква промазка отвътре, дори няма PLA. Това е само хартия и е 100% разградима в рамките на часове. И ако по някакъв начин тази чаша заобиколи пътя за рециклиране, който нали, е създаден, и попадне просто в градината, в парка или в двора, след няколко дъждове и след няколко слънчеви дни, тя просто
постепенно ще бъде почти разложена. Как може всеки от вас да си направи, ако това е интересно, разбира се, за вашите зрители и за вас. И да направим съпоставка, тя ще се разгради след няколко дъждове и след няколко дни, как ще се разградят другите картонени чаши, за които говорихме преди малко, които все пак имат някакво покритие. Да, другите картонени чаши ще се разградат последния начин. Най-напред ще се разгради картоненото покритие, картонената основа на чашата. След това, ако е POA и това нещо попадне във влажна среда и паднат шумки от природата, и после изгрее слънце, и е на открито място, т.е. приближаваме се до влажност и до температура, която е в компостерите, вътрешното покритие, което е като найлонче изглежда, най-образно казано, ще може да се разложи до 90 дни. Ако обаче ламинацията от полиетилен, тогава картончето ще се разпадне в рамките на няколко седмици, а освен ако не е ламинирано или не е напечатано с някакви мастила, които допълнително, нали, да го стабилизират. А вътрешното покритие ще се разложи, понеже то е, покритието отвътре са около 6-8 микрона дебелина, ще се разложи от порядъка на около 45 до 55 години. Доста. Доста. Кажете сега за експеримента, който всеки може да си направи вкъщи с тези картонени чаши, които ни представяте. Аз много искам по този начин, като опишем този експеримент, да възбудим любопитството и търсещия дух във всеки един от зрителите, защото в края на краищата е добре ние сами да се уверяваме в това, което, нали, ни се казва. И какво може да направи всеки? Значи, взима една чаша, една ножица, отрязва парче от нея, за да ускори процеса, прави на ивички 2-3 мм цялото това парче, което е отрязал, и го залива с кипяща вода в някакъв съд. И какво вижда? Тези чаши ще се разслоят и разтворят, картонените фибри ще се от температурата и от влагата ще се разтворят. В рамките аз направих експеримент в офиса, за около 3 часа вече беше станало на каша. В смисъл, може просто да се блендира. И тук ще сложа един нов термин – репулпира. Тоест в индустрията, когато тези неща трябва да се използват отново и да се направи нещо от тях. Може да се направят дървени палети, може да се направят кашони, може да се направят някакви хартиени, картонени елементи за пъзели, за каквото още друго се сетите. Т.е. приложението е изключително разнообразно и това става на базата на така нареченото репулпиране. Така. Какво ще стане с другите чаши? Когато пак отрежете парче от другата чаша и когато пак, нали, я нарежете, защо режеме тези ивички? За да ускорим процеса, да увеличим площта на проникване на течността. Тогава, след около 2 часа, ще може самите да разлепите полиетиленовото покритие. Картона ще видите как ще се разтвори и ще видите полиетиленовото покритие, как ще си остане, като все едно сте си взели един найлонов плик и сте си го нарязали на ивички. Това нещо, нали, вече си чака там годините и времето, в които то да може да се разгради. Много лесно звучи. Всеки, който се интересува и наистина иска да знае в какво носи храната си или в какво пие кафето си, предполагам, че може да си направи този експеримент вкъщи. Вие преди малко ни споменахте, че и в тези кутии, в които си носим храна за вкъщи, например, има пластмаса или такова покритие, за което да говорим. Проверява. Трябва да се проверява. И в предварителния разговор говорихме с вас, че не е добре тази храна да се пренася, когато е с висока температура, когато е топла, а то обикновено така става. Точно така, защото искаме храната ни да е топла и да стигне топла до вкъщи. И тук има едни емпирични данни, които аз много искам да споделя с вашите зрители, защото непрекъснато ги казвам и на нашите клиенти, на екипите, с които работим и така нататък. Има замервания, че когато ламинацията в картонената опаковка, например, е от пластмаса конвенционална, миграцията на мономери при 90 градуса е 2 пъти повече за едно и също време в сравнение с това, ако температурата на храната е около 63 градуса. Тоест, ако ние искаме да ползваме ползите на пластмасовата опаковка или на картонената опаковка с пластмасова ламинация, защото има безспорно много ползи такива, тогава е добре да съхраняваме храната в по-нисък диапазон на температурите и съответно, ако искаме да я пренасяме
и след това да я сложим в микровълнова фурна, за да я подгреем преди хранене, да сме наясно, че ако много вдигнем температурата при подгряване, съответно увеличаваме миграцията на мономери, които ще поемем заедно с храната. Много въпроси останаха още незададени, просто защото времето ни приключи. И тук виждаме, че има картонени прибори, пластмасови прибори, дървени прибори, ми да, казахте. Да. Така че всичко е достъпно, вероятно всички те могат да бъдат открити. Да, всичко кажете е достъпно. Ни съвсем накратко, как могат да бъдат открити тези чаши, които са изцяло от картон? Достъпни ли са те вече? Да, от този месец са достъпни на българския пазар. Най-хубавото е, че цените са абсолютно съизмерими с тези, които в момента вече са на пазара и които са познати. Функционалността им по никакъв начин не отстъпва на другите продукти, познати досега. Могат да се свързват с нас, могат да ни открият, могат в Академията за опаковане да се обадят също така. Можем да ги посъветваме, ако имат някакви други въпроси, кое е най-подходящо, когато разберем, нали, те точно какво искат да направят и как точно искат да го направят. Отворени сме за съдействие в тази област от всякъде. Вярвам, че в следващите месеци все повече ще се коментира тази тема. Наистина тема с продължение. Много ви благодаря за този разговор. Студиото на Healthy Morning и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря и аз. Госпожа Анжела Христова беше мой гост. След секунди продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. В следващите минути ще разговарям в студиото с Мартина Зиновиева, която завършва журналистическия факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски и Нов български университет. Занимава се с журналистика в сферата на политиката. По-късно обаче открива своето призвание в сферата на здравеопазването. Като дете от семейство на лекари, тя е привърженик на теорията, че най-доброто лекарство е превенцията и с лекарствата не бива да се злоупотребява. От 5 години е редактор в вестник Лечител. Здравейте и добре дошли! Здравейте, много се радвам, че ме поканихте. Благодаря, че сте тук. Ще говорим за историята на вестник Лечител, за продуктите, които предлагате. Да започнем обаче с вас. Анонсирах, че сте от семейство на лекари. Защо тогава не се насочихте към тази толкова благородна професия? Ами благородна е. Семейството ми се занимава с това от няколко поколения. Въпросът е обаче, че не можех да понасям човешкото страдание очи в очи. Разберете ме, ако някъде не мога за нещо да помогна, аз няма да го преживея. Оттам насетне реших, че трябва да се боря за някаква кауза и вие също, като сте завършила журналистика, си представяте същите идеи, с които сте започнала и вие, че ще се борим да служим и да защитаваме, почти като полицията. Здравеопазването е сфера, в която можем да се борим и наистина да помагаме, особено в последната година. Надявам се, че го правим. Да. Лечител е, наричат го, най-четеният медицински вестник и нашата телевизия пък е единствената здравна телевизия у нас, така че със сигурност имаме много допирни точки. Защо обаче се насочихте точно към журналистиката? Кое как ви провокира натам? Ами наричат го вестник за научна и народна медицина и то с право. Занимавах се с политика, но доста пъти се чувствах безпомощна. Искам да помогна, но не се получава. След това, когато открих вестник Лечител, се случи най-хубавото нещо относно кариерата на един журналист. Да можеш да правиш това, което обичаш и някой да ти плаща за това. В конкретния случай аз и създателя на вестника и на фирмата за хранителни добавки се случи, че изповядваме една и съща идеология, а това, че хората имат правото да бъдат здрави. Не само, че го имат това право, това е наше задължение да им го осигурим. Представете си, че в началото, когато започвах с журналистика във вестник Лечител, всичко ми беше леко. Идваше ми отвътре, защото разбирате, че много хора се нуждаят от информация всеки ден. Както казвате на лекаря си, че е важно, т.е. лекаря казва на вас, че е важно да потърсите второ мнение. Много хора всъщност се диагностират от Google или от Facebook или от други страници, в които четат за своите състояния. Това обаче не винаги е проверена информация. Хората, читателите, пациентите могат да се доверят на нас и на вас като медии. Наша отговорността да им представим абсолютно достоверна информация. Бегло мога да ви кажа, например, че много хора, много публикации си написаха и много се изговори на темата може ли коронавирус, например, да се пренася през очите? Става ли с няколко премигвания? Може ли човек, който е бил в градския транспорт и е бил заразен, още не е знаел, да зарази останалите пътници, които са с маски?
Може да прочетете, например, в следващия брой на вестник Лечител, който излиза на 22 април, мнение на офталмолог, който обяснява в какви крайно редки състояния наистина може да стигне до заразяване чрез очите и в същото време дали предпазват очилата. Ние сме длъжни да търсим достоверна информация и да я представяме. Нещо, което предлагаме, което е за мен нещо, с което наистина помагаме. Всички наши читатели могат да зададат редакционни въпроси. Ако се съмняват в състоянието си, искат компетентен съвет, могат да ни пишат. Ако лекар им е казал нещо, но те не са абсолютно сигурни, ние ще потърсим мнението на специалисти вместо тях. После естествено ще го и публикуваме, Това означава, че има нещо много важно за медиите. Всъщност, пълноценна обратна връзка. Точно реакция така. Реакция от страна на читателите. А какво ви питат най-често? Най-често в момента се обръщат към нас относно имунопрофилактика. Точно това, което обяснявам, че вярвам напълно, когато ножа опре до кокъл, когато вече си болен от нещо и трябва да се помага, много по-сложно, колкото ако просто го предотвратиш. Както са казали хората, когато каруцата се преобърне, пътища много. Но майки на деца предимно ни търсят, за да попитат какви са безопасните хранителни добавки за дете, защото все пак те са един много чувствителен и развиващ се организъм. До миналата година нашата педиатърка доктор Евгения Маркова отговаряше редовно на запитвания на майки предимно. Тя, за съжаление, почина, което е голяма загуба за нас, но ние продължаваме да търсим ред други специалисти. През последната година промениха ли се въпросите, питанията на вашите читатели във връзка с COVID-19? Специално с COVID не. Може би се увеличи честотата. Бяха по-притеснени, най-вече насочени към имуномодулатори. Какво могат да пият, то ще доведе ли до пристрастяване или не? Също така, знаете, че витамините комплекси са полезни както за деца, така и за възрастни. Обаче, има огромна разлика между натурални витамини и витамини със синтетичен происход. Гледате новини, сигурно ви причернява, че едно след друго има само медикаменти, битови продукти, още медикаменти, сънотворни, успокоителни, имуномодулатори. Да, пазарът е залят с всякакви хранителни добавки. Няма да говоря срещу конкуренти, не е редно. Обаче трябва всеки купувач, всеки, който е отговорен към здравето си, да седне и да прочете където и да било. Не е нужда винаги да бъде във вестник Лечител. Каква е разликата между синтетична хранителна добавка и естествена? Пример мога да ви дам съвсем бегло, че синтетичните хранителни добавки много пъти са производни на катран. Прави се синтетичен продукт, който до някъде докарва свойствата на аскорбиновата киселина на витамин С, токоферолите за витамин Е, понякога дори са от въглишни смоли. Те не са с естествен продукт, а не са с естествен произход и в същото време те нямат еднаква усвояемост. Естествен продукт, какъвто, например, е нашия ацерола, ако мога да го спомена. Можете, това да. Е натурален витамин С с произход от вишна. В силен концентрат с биофлавоноиди, фактически той се усвоява напълно и е напълно безопасен. Не е витамин С, създаден в лаборатория по химичен начин. Много е важно да се уточнят тези детайли, защото наистина има много информация, къде е достоверна, къде не е чак толкова. И точно в такива специализирани издания би трябвало да се прави разликата. Особено по отношение на ваксините, на витамините, както и на ваксините, бяха казани много неща, много разнообразни. Аз и за ваксините искам да питам. Там има ли въпроси от страна на зрителите към вас? За ваксините точно не сме имали въпрос, но може би се дължи на факта, че много често публикуваме информация за тях. Буквално постоянно. Главният ни редактор Атанас Цонков също е изразил категорично своето мнение по адрес на ваксините. Може да го прочетете в специален раздел на нашия сайт. Не случайно ви питам, защото вчера, когато разгледах онлайн изданието на Лечител, видях, че има специална секция само за ваксините, с информация за тях. Специална секция за ваксините няма на сайта, обаче имаме редовни публикации. Може да зависи стори или че са почти рубрика. Стори ли се, че просто има рубрика специално за ваксините, защото имаше страшно много информация. И има, като количество, да. Стараем се да бъде абсолютно актуална. Пример, последно мога да ви кажа, че в бъдещия брой е въведена нова маска, която ще бъде
вграден респиратор. Тя ще позволява много по-висока степен на защита. За момента се разработва само в чужбина и ще струва около 3-4 долара за всеки потребител. Дано да бъде въведено още по-скоро. Пак ви казвам, това са новини, които ние отразяваме на момента. И тепърво предстои да влезе това нещо на пазара. Относно ваксините, какво мога да ви кажа? Имам мнение, но трябва да по-добре да не навлизаме в тази тема, защото медицината се премеси много дълбоко с търговията. Аз лично имам свое мнение относно ваксинациите и компании като тази, която много хора в момента обсъждат и се говори дали има страничен ефект или не. Казвам ви, четете вестника и ще знаете каква е нашата политика относно ваксините. Тъй като ви предлагате голямо количество медицинска информация, както казахме вече достоверна за читателите, единствено на интервюта с професионалисти ли разчитате или предимно на това и на какви други източници? Имаме и текстове от международния информационен поток, като от университета Кеймбридж или Джонс Хопкинс, който много ме забавлява, че повече хора го пишат Джон Хопкинс вместо Джонс. Така е, да. Какви са целите, които си поставяте? Нека да разкажем малко повече и за историята на Вестник Лечител. Вестникът е създаден заедно с първата компания за хранителни добавки, то с натурален произход, от 1991. Де факто Вестникът и компанията са по-възрастни от мен. Колкото мен. Не видите въобще. Благодаря. Благодаря на вас също. Значи вече доста години на пазара, като да, лидер при в тази сфера. Да, имайте предвид, че се е доказал. Да. Било е това, което било едно време, това е останало и до ден днешен. За мен лично представлява интерес следното. Мечтата на Вестник Лечител е била да можем ние, наши български билки, да изнасяме като активни вещества за чужбина. Ако мога да вметна в този ред на мисли, миналата година имах интервю с доцент Петя Трифонова от БАН. Щях да ви попитам за това интервю точно. Тя е от отдела за геодезия и геомагнитни бури. Тя ми обясни, че България е много облагодетелствана от гледна точка на магнитно поле. Тоест, лъчите над нас позволяват на реколтата да бъде по-богата, да расте по-добре и да е също и билките да са изпълнени с много активни вещества. Компания Лечител внася висококачествени продукти от Канада, Франция, Испания, Финландия, Южна Африка, САЩ. Само че искахме да изнасяме наши български билки. Въпросът защото е следния... казвате внася, а пък ако билките у нас всички си мислим, че са лековити, че са чудотворни едва ли не. Мислим си го, това чух и от института на БАН. Въпросът е, че преди около 15 години фирмата в Финландия, която е производител на хранителни добавки, Ханкита Туко, тя проведе изследвания. Ние сме изпратили мостри от най-добрия продукт, който може да намерим, отделни нали, растения и ни казаха, че спрямо техните наистина завишени, много завишени стандарти, не сме на достатъчно ниво. Това е причината ние да взимаме от тях. Какво количество билки в такъв случай се внасят годишно у нас? О, за съжаление не мога да ви кажа. Но предполагам, че е доста голямо количество. Огромно. Например, по каталог, ако забелязвате, по каталог ние имаме над 200 различни добавки. Като повечето от тях разчитат на билкови, естествени, активни вещества. Мога меко казано да ви обясня, че много хора миналата година покрай COVID изпаднаха в серия тежки депресии. В една книга, която се казва Игрите на глада, третата част, един от героите обяснява, че три пъти по-сложно след като веднъж се разпаднеш, отново да се възстановиш. И е прав. Ако веднъж изпаднеш в тежка депресия, пътя нагоре е много по-сложно, отколкото въобще да не се разпадаш. Наш изцяло натурален продукт е Динафорса. Той е екстракт от златен корен, който не води до пристрастяване, но дава тонус и повишава хормоните, допринася за тонуса в организма. Прави ни по-щастливи. Може и така да го наречем. Да, имаме правото като хора да се чувстваме добре, а пък COVID ни отне правото да планираме и да сме спокойни. А спокойствието е здраве. Говори се също така за повишаване на имунитета. Постоянно говорим за това. Вие какъв продукт предлагате
в името на това хората да са по-спокойни, че имат силен имунитет? И търси ли се той? Един от най-търсените, когато казахте и за въпросите. Почти всяка майка пита и за Саменто. Това е продукт, който лечител предлага. В момента се предлага само в течния му вариант. В по-лесно освояема форма, особено, че е много по-подходяща и за деца. Той се разпределя на капки. Представлява американски продукт, който е с изключително високо качество. И Саментото е... абсолютно естествен происход. Той е растението котешки нокът, ако сте чували за него. Един отличен имуномодулатор, от който са извлечени той алкалоидите. Благодарение на това е много по-ефективно, усвоява се по-бързо. Към него никога не сме имали нежелана реакция или сигнал, а е повече от 30 години. Не знам, а може би сте прочели, има разработка на български учени на препарат срещу COVID, точно с коластра. Мислите ли, че това може да е продуктът всъщност, който би ни спасил от пандемията? Защо не? Не съм чела това проучване, за което съжалявам, но ще го намеря при първа възможност. Напълно е нормално. Коластрата, какво представлява? Това е вещество, което се отделя от организма на майката и детето го получава посредством кърмата първите 5 дни след раждането си. Голяма загуба е, че много жени, които раждат с секцио, всъщност не могат да отделят кърма след това. Трябва да получат определени хормони. Ние лично предлагаме продукт с коластра, имуноглобулини от коластра. Той се казва Тернимакс и може да се приема и от възрастни, не само от деца. Приветствам този български учен, който се е сетил точно за коластрата. И нещо друго. Кои са другите търсени продукти? Сега ще ми кажете дали е така, но имате и специално място, посветено на душата, на последиците от COVID, на това как се чувстваме. Преди малко споменахте депресивни състояния. Да, имаме страница, която всеки път е дежурна във вестника, може би една от най-необходимите. Хората имат нужда да знаят, че не са сами и че има техники за справяне с проблема, да чуят и че други хора са в същото състояние като тях. А още повече, че е добре да си помогнат с нещо, което да ги накара да се чувстват по-добре, да спомогне успокояването на нервната система и да не води до пристрастяване. Един такъв продукт за нас е релаксор. Като релакс. Да. Релаксор форте, който всъщност е изцяло натурален отново и представлява екстракт от пасифлора. Може би сте го виждали, това е едно разкошно цъфтящо цвете покрай Черноморието ни в Созопол и други наши курорти. Красиво е, увивно. Колкото е красиво, толкова и ползотворно. Полезно за нашия организъм. Да, много. Като журналист, като човек, който се занимава с общуването, вие забелязвате ли някаква разлика в комуникацията между хората през последната година? То отново е свързано и с тези депресивни състояния и паникатаки, за които лекарите все повече говорят. Ох, за съжаление, да. Промени се мисленето на хората. Съвсем буквален пример давам. Разминавам се с човек на 2 метра на тротуара и той е с маска, той е навън с маска. Отбягваме и се дърпа, защото си дърпа и детето си, защото мисли, че това е среща с друг човек и то може да се стигне до някакъв размяна на вируси. Кога друг път ви се е случвало да не се качите в асансьор с друг човек, защото мислите, че може да се разболеете тежко? Дали скоро ще отшумят ефектите от тази COVID-пандемия? Надявам се, защото понятието новото, нормално, не ми харесва. Харесвам живота такъв, какъвто беше. Но може би ще се наложи за известен период от време да се научим да живеем така. Отново ще се върна към връзката с читателите, а и разбира се, вашите лични впечатления. Струва ли ви се, че хората, които особено и се интересуват от здравето си и от здравеопазването, последната година са по-оплашени? Всички сме по-оплашени. И то с много. Няма място за паника, защото когато се паникьосаш, реагираш неадекватно и вместо да си помогнеш, си вредиш. Както казах, спокойствието е манна небесна и не е дадена на всеки му. Колкото по-спокойни сме, толкова по-адекватни сме. Ето, например, аз с вас, ако бях се изплашила, че вие може да ме застрашите по някакъв начин, щяхме ли да се видим? Нямаше да дойдете днес в студиото ни. Не. А за щастие сте тук. Нали? Имаме малко време до края на разговора. Как нашите зрители, вашите читатели могат да поръчват вашите продукти, продуктите на лечител?
Единствено онлайн ли може да става това? Не. Имаме магазини в цялата страна, както имаме няколко обекта и в София. Единия, например, е в централни хали. Трябва да ви кажа, че в момента важи специално намаление, което е посветено на Великден, което всеки наш клиент може да се възползва. Много неща са 2 за цената на 1, 3 за цената на 2, така че има и томбола с награди. Забавно е да участват. Трябва да ви призная, за мен беше удоволствие да ме поканите. Съжалявам, че главният ни редактор, чиято идеология господин Атанас Цонков не можа да дойде днес лично. Той е човека за цялата тази идея, че хората имат правото на здраве и че вестник лечител е за научна и народна медицина. Че за всяка болка, всяка болест природата ни е дала с какво да се борим. Така че не бива, нямаме правото да се отказваме и всички хора трябва да имат достъп до здравеопазване. Много ви благодаря за това послание. Може едно пожелание към зрителите ни да отправите на края на разговора? Да бъдат здрави, да бъдат много щастливи, да бъдат смели, защото живота е за смелите, да продължават напред въпреки всичко, защото ако в момента вярваме, че тази криза ще продължи 5-10 години, всъщност не е така. Колелото се върти и който е долу, той ще бъде отново горе. Ако влезем в една голяма криза, няма начин да не излезем. Така е било и със световните войни до тук и пак сме оцелели. Ние сме българи и като такива се справяме с всичко. Много ви благодаря за гостуването. Продължавайте с мисията, която имате. Разбира се, с мисията на Вестник Лечител. Мерси. Мартина Зиновиева беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане.